Господин президент, тъжен повод да бъдете тук днес в Лондон. Първо мога да кажа, че малко са личностите, като нейно величество кралица Елизабет, оставили толкова дълбока и ярка следа в световната история, с дълновидност, с силен държавнически усет и отдаденост на мисията си в служба на своята държава и народ. Срещите с нея остават незабравим спомен за мъдрост, за доброжелателност и за удивителния начин, по който тя пренасеше уроците от миналото към предизвикателствата на нашето съвреме. Не случайно дори във смъртта си кралица Елизабет продължава да ни обединява. Не само своите сънародници, които чакат с дни, за да се поклонят пред нейната памет, но и целият свят с масовото присъствие, виждате, на държавни и правителствени ръководители и монарси на днешната церемония. Тук сме, за да изразим от името на българския народ нашите искрени съболезнования към кралското семейство и към народа на Обединеното кралство Великобритания и Северна Ирландия. Тук сме и за да поздравим Негово Величество Чарлз III с прокламирането му за крал. И аз вярвам, че той ще продължи достойното дело на кралица Елизабет и не само. Вярвам и, че водени от общи ценности и интереси нашите две страни ще задълбочават и обогатяват своето сътрудничество в името на мира и благоденствието в Европа. Благодаря. Благодаря.